Разкажете ни какво ще предложите днес на Добричли. На Добричли ще кажа добър ден, бъдете здрави, желая много радост по домовете им. А ние сме дошли да представим едно невероятно растение. Родината на това растение е Мексико. Ние го научихме да живее в България. Събираме цветчетата и правим едно от най-ценните масла в парфюмерията. Самото масло има удивителни свойства. Много бързо влиза в нервните клетки на мозъчната кора и започва да успокоява тялото. Отпуска напрежението в мускулите, хармонизира, балансира. Ароматът е феноменален. Тубероза е едно уникално растение. В Италия това е цветето на Богородица. В Индия преди медитация слагат на третото око, помазват божествата. То е свещено, невероятно фин, изискан аромат. Какви са продуктите, които предлагате като видове? Които предлагаме са самото растение, масълце от това растение и кремче за лице. Пастата за зъби е 100% натурална. Това е един продукт, който не съдържа флуор. Нашият съвет е хората да избягват флуор, защото това е един химикал, който работи с натрупване. Разрушава ендокринната система, оттам започват изключително много заболявания. Затова ние сме подготвили един аналогичен продукт, който действително за цялото семейство. Къде отглеждате това растение? Растението се намира в Караново, плантацията. Има къща на тубероза. Карановска селищна могила, ако си направите труда да чукнете в Google, да видите колко специални българи сме ние. Карановска селищна могила е едно много свято място. Българско място. Еднократно ли ще участвате в Добрич или ще идвате редовно и за напред на фермерския пазар? Не мога да ви кажа, ще направим всичко възможно да идваме колкото се може по-често, защото публиката тук е безкрайно интелигентна и ерудирана и бихме желали да колкото се може по-често да идваме. От кога се занимавате с отглеждането на това растение? Колко години вече? 7 години.